Айде ще ме пръсте, какво да го правя? Дами и господа, аплодисменти за Елица! Чакай малко сега, искам да кажа две-три думи. Как е настроението тази вечер? Я да видя сега. Искам всички да скачваме, да се забавляваме. Щом сме дошли тук да правим купон. Искам специални благодарности да отправя кмета на община Калиново. И всички гости! На цял климат, скъпи приятели, недостоен. Това е следващия тотален хит. Моя песен. Искам всички да пуснете душите си. Айде, Жега! Можеш да заспиш, леглото те боли, и гъвчиш се дори, но кривеш го нали, през утрешния ден ще седнеш до дома, да спита си Ваньо, да пиеш любовта, да среща се добре, че аз усещам и съжалявам те отново, май, да срещаш се добре и става все по-зле. Не гледай, отеше, недостоен си за мен, нямаш място в моя ден, невъзможен любовта, недостоен за жена, самочувствие на цар, Мария на Господа, а душата изпива, недостоен си за мен. Айде всички спите! Дай и Сабрина! Женя, ръцете, можете! Again, kita ni. За кой си мислиш, че чакаш любовта?